Чудите ли се как поддържам гладка и сияйна кожа? Жива и лъскава коса. Всеки ден почиствам кожата си старателно. Нанасям серум. След него си слагам крем за лице. Грижата за красивата кожа, за здравата коса, за хубавите ногти, обаче не е само свързана с различни мазила, маски, шампуани, серуми и така нататък. Затова към всичко това, което правя отвътре залагам на колагенът на Aquasource, телешки колаген тип 1 и 3. От него си приемам по 2 капсулки всеки ден и по този начин се грижа за кожата си и отвън, и отвътре. Преди да изляза, си нанасям един CC крем, любимият ми на Luminée. Оформям си леко веждите и си слагам една спирала. Пускам ритона, сресвам си косата и ви показах как за 10 минути аз се грижа за външния си вид ежедневно.